вице-президентът Илияна Йотова полагат клетва за втория си мандат пред народните представители. При мен са професор Мария Пиргова и професор Румяна Коларова. Здравейте, дами. Здравейте. Много се радвам, че точно с вас ще проследим всичко това. Разбира се, картина на живо в 10 часа точно започва церемонията. А сега с вас се опитваме предварително в аванс да поразсъждаваме и да анализираме и за функциите на държавния глава, и за фигурата днес в лицето на Румен Радев, доколко тя е доминантна заедно с изпълнителната власт или в сравнение. Да започваме. Румен Радев, втори мандат. Доминантен ли е в момента той като президент? Е доминантен, тъй като президентската фигура има изключително значение, когато политическата власт е в криза. И естествено, последната година на него му се паднаха да направи две служебни правителства, така че по време на служебно правителство президента е длъжен да изпълнява и ролята на в някаква степен и на министър-председател, т.е. той формира правителството и много носи критики, отговорност за много него. Много критики по тази линия бяха отправени към него, че той държи властта заедно с двата си служебни кабинета. Той няма как кабинета да не я държи. Той по конституция я държи. Така че той носи отговорността за това, което се случва през тези две служебни правителства. Но това продължава неговата линия, която беше поставена като приоритет още от началото на мандата му, да докаже, че България може да живее с друга политическа система, не тази при Борисов. Това впечатление, атаки по отношение на държането на властта в ръцете на президента, размили се и преминали след встъпването в длъжност на четворната коалиция. Вижте, аз мисля, че първо ще оценяваме ефекта от управлението на двете служебни правителства. Безспорно, той е негативен. Виждаме какво се случва в момента. По-скоро той генерира хаос. Разбира се, че имаше реваншизъм. Разбира се, че имаше така изчегъртване преди да е конституирано новото правителство. Имаше изключително силни действия срещу преди това управляващите. Това е безспорен факт. Сега това е едно наследство, обаче, което не влияе на президента. Защото според мен едва ли българските граждани гледат на служебното правителство като на отговорност на президента, макар че то е тотална отговорност на президента. Сега в момента какво имаме? Имаме едно ново правителство, което ще отреди по-второстепенна роля на президента, но виждате, че той все още не е свикнал с тази позиция. По линията на Македония, на темата Македония, той се опита да се наложи отново като водеща фигура. Сега, за мен всичко това е, както се казва, естествено. Когато имаш, ето, аз няма да забравя тази среща, привръчването на мандата на Продължаваме промяната, където двамата си стиснаха ръцете около констатацията, че 32 години в България няма демокрация и най-накрая ще дойде светлата демокрация. Извинявайте, обаче това са твърдения, които не се възприемат от 75% от българските граждани. И то си пролича на президентските избори, защото реално този президент е избран с 1,6 млн. Гласа, което е 25% от гласовете на българите. Професор Пиргова, вие какво отговаряте на тази теза? Всъщност, съгласна ли сте с нея? 32 години няма промяна, няма демокрация. Колежката тук е отразява в много голяма степен и обществените нагласи, тъй като аз не съм съгласна с нейния анализ. Аз смятам, че естествено президента се занимава по конституция с външна политика. Естествено той носи отговорност за служебните правителства. Доколко той е близък с настоящето правителство, аз смятам, че това не е така и ще бъде доказано в времето, тъй като и на консултативния съвет по национална сигурност видяхме, че Румен Радев играе ролята на коректив във външната политика или просто той поема една отговорност, а министър-председателят поема друга отговорност. Тоест някаква споделена отговорност политика, има, така ли? Във външната политика това е много често висши държавници да заемат две различни позиции, за да могат съответно да прехвърлят отговорността, защото това е много сложен въпрос, македонския въпрос и затова има и
съответно нюанси в мнението на правителството и президента. На фона на най-слабия президент Плевнелиев, Румен Радев изглежда много активен. Естествено, той взе участие в разположението на политическите сили, но нямаше как след такъв период на тотална корупция да не се вземе отношение. Професор Коларова, сега, няма как да не ви попитам за... Вижте, аз не казвам, че той не носи отговорност. Аз казвам, че той носи пълна отговорност, но хората няма да му приписват на него отговорността. Първо. И второ, разбира се, такива етикети аз съм свикнала. Знам, че Иван Костов беше наричан най-корумпираният министър-председател, при положение, че това е министър-председателят, който реално осъществи интеграцията на България в Европейския съюз. По същия начин, разбира се, че Плевнелиев ще бъде наричан от така апологетите на сегашния президент, най-славия президент, защото той в нито един момент не спекулира с социалното и политическото напрежение, на което беше свидетел. Сравнете ги двамата. Плевнелиев назначи служебни кабинети, които работеха за България. Сегашният президент Радев назначи служебни кабинети, които работеха за него, които бяха реваншистки. Такова нещо, виждали ли се? Плевнелиев отстъпваше, когато ставаше дума за неговата популярност и стратегическата възможност да се формира мнозинство. Плевнелиев отстъпваше. Този какво направи? Със собствената си партия. Вижте в какво състояние е БСП. БСП в момента е нула. Защо е нула? Защото Радев трябваше да спечели изборите. Изяде партията, която го издигна в името на собствената си победа. Това е невероятна безотговорност политическа. Но той е безродник. Той не е свързан с партия. За него, както виждате, убедена съм, че той ще прави нов ляв проект. Нали, още веднъж казвам, може да си представите човек, който е издигнат от партия, която е структуроопределяща партия за прехода, да каже 32 години, никаква демокрация. Той, де-факто, той какво казва? Те е тук БСП-то да ходят на буклука. А понеже сега ще направя добро ляво вместо тях. Това казва. Още един етикет, само че вече към другата страна на монетата, да го кажем така. Безродник. Мисля, че има предвид без партия. Това е всъщност. Да. Това е много прекалено. Казвам, че това е човек, който сега, няма без партия. Аз смятам, че Румен Радев зае една много необходима за България позиция. Той пое отговорност в някаква степен и за протестите, които нямаше как да не се състоят срещу управлението на Бойко Борисов. Така че неговата позиция е в някаква степен естествена, защото той дойде, както подчертах и с тази нагласа на власт. Той дойде с много висока легитимност и тази легитимност на първите негови президентски избори дойде, защото той обяви пред обществото, че ще направи промяна. И той я направи фактически две служебни правителства. Не съм съгласна, че е имало някакво изчегъртане или противопоставяне, защото и до ден днешен корупцията остава ненаказана. Нещо остава една много съдебна важно власт. Обаче, поне за мен става ми любопитно, каза професор Коларова, по отношение на БСП, свързването на Румен Радев заедно с БСП. Объркаха ли се там отношенията? Объркаха ли се картите до там, че се стигне? БСП е в една идеологическа криза от доста време. Но се усети напрежението от страна на БСП към Румен Радев. Да, и мисля, че това напрежение беше създадено от Корнелия Нинова, защото и тя загуби няколко пъти. Тя като лидер заедно с левиците издигна кандидатурата. Предполагам, че там има някакви по-дълбоки отношения, особено около президентските съвети и така нататък, но БСП загуби изборите през април, юли и ноември вече с един спадащ резултат, именно в най-голяма степен и поради отношението към президента, който пък през това време имаше един много висок рейтинг. И имаше, ако Корнелия Нинова беше прокрепила президента, то партията щеше да реагира по друг начин. Абсолютно, да. Вижте сега, значи смисъл тук, разбира се, аз още веднъж искам да подчертая, че това е една фигура, която максимално извлича максимална полза за себе си
от това, което реално се случва. Говорите за Румен Радев? Да, разбира се. Той нито е предизвикал протеста, нито го е оглавил. Защото протеста си имаше свои говорители и така нататък. Но той само, излезе там, той сърфираше. Еми да, разбира се, излезе като сърфист, разбирате ли, върху вълната на протеста. Хайде, хайде да вървим. По същия начин не са и с БСП. Извинявайте, и смука тази партия в името на своята нали, електорална победа. За мен партийността е онова, което е в основата на всяка демокрация. Това, което Румен Радев прави, две неща прави. Разрушава партии, разделя хората. Сега... В резултат на това, разбира се, че ще победи, но сколко победи? Вижте, първо той загуби над 600 000 гласа. Второ, той, значи това загуби е най-ниската... Загуби активността беше ниска. Чакайте, най-ниската избирателна активност. Ма как е тази ниска избирателна активност? След три избора. Не, никакви три избора. След три избори в Израел се качва избирателната активност. Затова си има много ясна дефиниция, нарича се дигитално лишаване от право на глас. И искам да ви кажа, че това е канадски опит. Защото в Канада по същия начин, в който премахват... хартиените бюлетини, 20% пада избирателната активност. Значи, вижте вие какво правите. Добре. Вие относителният дял, който имате, който е малък, го правите огромен, защото лишавате от право на глас тези, които ще гласуват за вашия противник. Вижте, искам само да подчертая, че ако сравните избирателната активност в секциите, които са с машинно гласуване и в секциите, където имате хартиени бюлетини, разликата е 20%. В секциите, където имате машинно гласуване, 20% по-ниска избирателна активност от там, където имате хартиено. Така че да кажа, това е... Да, разбира се. Искам да кажа, че доколкото съм гледала разбивките, за продължаване на промяната са гласували изключително млади хора, които в БСП присъстват около 6-8% само. Старият по-възрастен електорат присъства в БСП на последните избори. Не гласува. 30%. Не можа да гласува, защото въведаха канадски опит. За канадски опит, добре. Въпросът е, че избирателната система трябваше да се промени. Ние знаем какви избори правеше Цветан Цветанов. Знаем колко спекулации имаше с хартийните бюлетини. Е, Цветан Цветанов, естествено, като... се опита да приложи същия да опит, никой до никъде не стигне. Към промяна. Сега, доколко тая промяна е адекватна на българското население, ще видим. То може, естествено, от негативен опит пак да се промени. Но аз мисля, че българите са достатъчно образовани и те показаха, да, ниска избирателна активност след една много бурна избирателна година, но при нереформирани избирателни списъци, които са... дано да ги видим най-накрая изчистени тези избирателни. Тук процентите са много спекулирани. Не говорим за проценти, говорим за абсолютни числа. Още веднъж искам да кажа. Избирателната активност в Израел, три поредни избори. На всеки следващ тя се качва с по 5%. И ние не сме Израел. Тук, ама чак се, какво значи не сме? Тук тя пада с повече от 10. Защо пада? Защото хората изведнъж са решили да не гласуват. Не, пада, защото имате електорално инженерство, защото имате... То си е, има термин, разбирате ли, в сравнителната политология. Дигитално лишаване от право на глас. И това е нещото, което те направиха. Вижте, ако искате в абсолютна стойност да видите процента, с който те спечелиха мнозинство, броя на гласовете, значи броя на гласовете, които са получили април месец, е същия като броя на гласовете, които са получили юли месец, и същия като броя на гласовете, които са получили същия. Не, относителния, значи броя на гласовете, които партиите на промяната получават, са същите. Само че те с тях получават 20 мандата повече. Защо? Защото добре, една отделна тема, наистина, за това ще направим отделна тема, защото няма да ни остане време за това, което наблюдаваме в момента. Парадния вход на Народното събрание, жива картина, пристигат различни представители на властите в страната, за да вземат участие и да видят церемонията по полагането на клетва на президента Румен Радев и вице-президента Илияна Йотова. В 10 часа започва официалната церемония. Въпросът тук обаче е следния. Аз съм сигурна, че и трите на властта ще се съгласим, че подкрепата от избирателя и към изпълнителната власт, и към президентството е по-скоро крехко, отколкото стабилно, с оглед шамарите, които изядоха сега, политическите субекти. Има разлика между изпълнителната власт, със сигурност между има. Мнозинството и президента. Със сигурност има. Доколко твърде е подкрепата към президента? Виждате, че президентът държи рейтинг около 50%.
Така че това е един много висок рейтинг, особено за втори мандат. Първанов че... имаше по-висок сега, хайде. Добре, Първанов имаше по-висок, но това втори казах, мандат, по-висок това мандат, казах, че е много хайде. Висока активност и висока подкрепа. Само, че всичко забравихме. Президентът ще бъде, според мен, един от най-успешните. Един от най-успешните. Наред с Желю Желев, например. Ако го сравним, той прави доста големи преобразования в самата политическа система, като подкрепя промяната. Той подкрепя промяната в рамките на пълномощията си. Така че във втория мандат аз участвам... Дали е само в рамките на пълномощията му? Къде е излезло от пълномощията? Просто питам, защото се говорим сега... изключително много по тази тема. Доколко той има влияние над изпълнителната власт? Сега, той самия е активен, защото пълномощията в крайна сметка са от Конституцията определени, но те зависят и от личността, която изпълнява тези правомощия. Аз не виждам момент, в който Румен Радев е нарушил правомощията си. Да не кажа само, че и БСП имаха нападки към Румен Радев за това, че проекта на Кирил Петков и Асен Василев. Той остава социалния президент. Освен това, тези нападки на БСП са в резултат на резултата, който получават Корнелия Нинова с падащ тренд. И сега в събота ще видим те как ще определят и отношението си към президента. Да, интересна тема се задава и вътрешно партия. Вижте, когато оценяваме колко успешен, първо искам да кажа, че от живите президенти няма някой, който да одобрява това, което Радев направи. И това е много показателно. Конкретно? Имам предвид публичните изяви и на тримата президенти преди него. И Първанов, и Стоянов, и... Ма какво е естествено? Аз не съм чула в момента напротив. При Росен Плевнелиев имаше президентски съвет, те се събираха заедно и излизаха с общи позиции. Не само тук, че няма общи позиции, а просто и тримата президенти имат резерви спрямо ролята, която Радев игра при тази политическа криза. Сега, един добре, двама добре, трима от три различни политически сили. Защо? Защото той е най. Какво? Сигурно му завиждат според госпожа Пиргова. Ма не е така. Има някаква логика на президентската институция, която е да бъдеш арбитър, да бъдеш стратег, да мислиш така, че да е в интерес на всички, да правиш големи, да обединяваш около себе си, а не да разделяш. До сега българските президенти са го правили в най-голямата криза политическа. Петър Стоянов се усетя... Да, аз се усмихвам, обаче наистина това е пък другата атака към президента Радев. Колко негативен е бил в своите обръщения към народа. Постоянно сега, в конфронтация с тогавашната изпълнителна власт Борисов в три кабинета. Той зае позиция. Но пак казвам, в тази практика на ГЕРБ, в управлението на ГЕРБ, ние виждаме и тепърва ще видим, ако има промени в съдебната система, разбира се, защото тя е направо порочна. Мисля, че Румен Радев трябваше да заеме тази позиция. Сега, той представлява нацията и в това отношение той е обединител. Разбира се, той заема позицията на партията, която го издигнала, това, че тя е разделена, е друг въпрос. И мисля, че във втория си мандат той ще бъде по-активен в външната си политика, както и дава заявки, защото в неговите пълномощия на първо място е външната политика и представлението на държавата пред външния свят. Доколкото ние продължаваме да имаме вътрешни политически проблеми, аз смятам, че той и сега в речта, която ще следва, ще очертае някакви червени линии и по вътрешната политика. Червени линии спрямо кого обаче е по-любопитно? Вижте сега, нека така да кажем. Спрямо бившето управление. Управляването, значи изпълняването или упражняването на правомощията при Радев винаги е аз. Помислете си, Петър Стоянов, колко остра конфронтация имаше с БСП? Позволил ли си е нещо такова, каквото Радев си позволи? Георги Първанов, колко силна конфронтация имаше с ГЕРБ? Позволил ли си е нещо такова? Не.
Достойни президенти. Това искам да ви кажа, че за съжаление не може да се каже за този президент. Така че, вижте, по-остра конфронтация от това, което беше по времето на Виденовата зима, няма. Достоен човек Петър Стоянов. Обърна се целият парламент му ръкопляска, защото намери изход. Както БСП, така и СДС. Мислите ли, че им е било приятно на БСП? Не, но това е достоен човек. Той не напада, той не търси реванш, той не търси конфронтация. Вижте какво направи Румен Радев. Ами нападна ДПС, нападна всички, от които имаше след това изгода да привлече вод и раздели нацията. Но това не е редно. В името на какво? В името на корупцията. Ама извинявайте, корупция в България има от, да кажем, от 92-а година. От 92-а година има корупция. Та Румен Радев ли е този дет, ще справи с корупция? Финални думи от професор Пиргова и да приключим този анализ, защото след минути започва официалната церемония. Сега ще видим как ще се подходи към втория мандат. Аз смятам, че Румен Радев върви успешно като президент и втория му мандат ще го освободи в много отношения да действа според убежденията да прави нов ляв проект. В рамките на своите пълномощия. Ляв проект той може да прави, не точно ляв, защото той е центрист, така че проект той може да прави след втория си мандат. Тогава можем да очакваме нещо различно от президентска позиция. Дами, много ви благодаря за този анализ. Както се казва, в името на себе си предизвика една огромна криза за България. Виждаме инфлация, неуправляемост, хаос. Продължаваме с вас след малко време за реклама обаче видим, и се връщаме с продължение на анализа тук в студиото. Останете с нас.